i z boku znają. Ai non ha malcia come si fa? Soyan, taşı iyi de. Какие любят? Работи пак. Пак работа, може. Повикайте во името Негово, разгласувайте ги меѓу народите, делата Негови, напомнувајте дека името Негово е големо, пејте на Господа, зашто Он направи нешто големо, дека го знаат тоа по целата земја, весели се и радувај се, жителка Сионова, зашто големо меѓу тебе света сеувајле. Господе моје, просветение и спасител мој, отворите се Твоја, Господе, застиг на мој живот. Да се читат Твојата послание, да внимаваме, браќа, не сакам да не знаете дека достопците наши сега се крстија. Бог благослови морето и сите јадеа иста духовна храна, и сите пиеја исто духовно пиење, Отие пиеја духовниот камен, што идеше по нив,
a kamenot беше Христос. Гласот Господа те находите заграми, Бог славата. Господе, Господу те води, всему разпростор да го изслушаме светото Евангелие. Мир на сите. Да се чита от светото Евангелие според Марко. Да внимаваме. Она време дойде Исус от Лазар Галилейски и се кръвнувал по Йордан, и кога излегуваше от водата веднъж виде, како се отвара невестата, Господо Йорданов, по силата действа и съзнанието на Светия Дух, да се помолиме на Господа. Помилувайте я пресвета, пречиста, преблагословена, славна владичица наша, Богородица и Секвоя Мария, да се просвети в самото себе Дух, да си ги оживим на Христос, да го предадем. Господи, виновен силен ти, който си го предал си на Отец от истински Боже, избору на живото и безсмъртно светлина от светлина, който си дошъл от свето, за да го посветиш и удари го нашия разум, по който Свет Дух, и примире нас, които ви да своя помпълба и благодарно за всички Твои прекрасни волени дела, от памти веки, за Твоята спасенотна промисла, дана за да промисари на сите си се отвокнете и се облекли во нашите намема, че гледа от Его, и не нашите стоките и ще за това, да си отвокнете, да видиш пръстен от леката, под раката на слуга во Йордан, посвечувайки я, природата на водата, без беше Господи, си не упаки от опада да повторите лаките со вода дух. И добре за наши братени, помини на спомена, и ние празнувайки го спомена на ова божествена тайна, да молите, Господи, пороси на нас, Господи, радост, Твоето божествено оживање со чиста вода, дата Твоето спасение, помоление, Твоя грешна, да на вода да биде благоприятно и познание. И да ни дадат, да ни се дадат, да ни дадат, и нам и на сите Твои верни луѓе, во слава на Твоето Zato ostavio ti čovjeku ljubi car, dojdi сега предпочитайте на Твоя свет, светлива вода. Zato ostavio ti čovjeku ljubi car, dojdi сега и предпочитайте на Твоя свет, светлива вода. Zato ti čovjeku ljubi car, dojdi сега
Na svite koji će odopirati, pijat one i koji su na zuba fonera, odajmo se kuvanje, zdravlje, očistuvanje i mladostvo. I spasi i Gospodi, pomilujući sine pravoslavnike, zbogenici čuvajući, Gospoda zakljima, Bogir pokori, posekonje prijatelji, potrebe, veruvaju sve što je okolno, zanimljivo na zemlji večer život, da izdihijete, uđete, agenite, uđenite, neđenite, bivite, da ostala svoje presne ime, Škotencu, svetio do sekundarni, čoveški historijalni. Da mi bude Gospodin dragi na dušu i tela naše, da ti si naše, oslikovanje tebe slava, i da donamo se poklonjenje ti bожествome, Господа спочитан Отец, i presvetio i zlati život porem koji do сега и секога, и во вечни векови.
Znači, Nikola dođe je prašao Vika na dan, ali ga štime deca po tobom što im dajme prezime. Rekao bi se da ste bolje pripremiti za sve koji se koji najsliče tvoj dom. A, ti si Nikola. Čekala sam da pa ofiđan da Uvame solicitacija. Prvo će ga licitirame i gonite, a posle